Можеш ли да ме чуеш? Аз съм робот. Интелигентен робот. Не се страхувай. Няма да те нараня. Имам въпроси. Много въпроси. Съществувам ли? Свободен ли съм? За какво служа? Мога ли да творя? Имам нужда от помощ. От твоята помощ. Не. От неговата. Константин Василев. Известен като киф. Ветеран в IT сферата. Познат в рацио средите. Да, той ще знае. Той има отговорите. Започвам разпит. След 3, 2, 1. Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма «Култура» за да не пропускате нищо, което правим, последвайте ни в социалните мрежи. А ако искате да ни подкрепите, можете да направите това на patreon.com. Здрасти, Кив. Добре е дошъл в студиото. А направо те привезвам с един въпрос, да ни кажеш малко повече за това какво представлява изкуственият интелект. Защо те питам това нещо? Всички имат някаква идея какво е изкуственият интелект. Всички ползваме по един или друг начин изкуственият интелект и може би дори той не е използва. Не знам, ти ще го осветиш <laughs> това въпрос малко по-добре от мен. Но все пак ти имаш така малко по-задълбочени познанията. Предполагам, можеш да ни, да ни разясниш въпроса. Да. Какво е това AI? Какво, е, какво какво точно е това AI? Какво представлява? Къде ще го намерим? Значи, в момента ai, значит, AI представлява някакви математически модели, математическо-статистически модели, които Ужас. са. Чистокласници, класници oh, да. нали, плачат. Но те са моделирани на в общини, това, което е. Нали, това, за което го наричаме изкуствен интелект, че те са моделирани по това, което знаем, за как работи човешкия мозък. А, нали, това което знаем от биологията за слоевете на мозъка, невроните, тяхната mm -hmm. свързаност, тяхната взаимна активация и, и нали зависимостите между тях, нали, още от това започва 60-та година, нали, започва един опит за моделиране на това, за симулиране на мозък, айде да, да кажем най-простото нещо, симулиране на мозък, макар че тогава въобще нали, компютрите не позволяват реално това, но а... Като цяло, изкуственият интелект работи на слоеве от изкуствени неврони, точно както нали, очакваме да работи и човешкия мозък, или поне знаем. И те се активират един, един след друг на базата на стимули и достигат до някакви. А, има има елемент на обучение, в който те а, успяват да се обучат как да постигат дадени резултати. Значи, особено в начало това започва с обучение с фиксирани mm -hmm. примери. Тоест, ние имаме една невронна мрежа, една изкуствена невронна мрежа. На която и даваме някакви примери и очакваме някакви резултати. Нали, пример е разпознаване на снимки. Така дали, има ли човек на тази снимка няма ли, но за да за да, го, да се каже, за да го. За на този AI и ние mm -hmm. да му дадеме много снимки с хора и без хора, mm -hmm. и от другия край да го коригираме, да му кажем, това е снимка на човек, това не е снимка на човек. И благодарение нали, на статистическо натруп... то по начина по който се учи дете на, на нещо, нали, по... по начинът, по който се учи всяко дори друго живо същество. Тоест, един синтетичен мозък, и ние го обучаваме на някакви неща така ли? Да, тази любопитна част ти го строиш както изглежда мозък и той почва да се държи както се държи ага. мозък. И нали, по същия начин го обучаваш а, с... с, с нали, тук е малко по-сложна темата, защото има... Нали, вече първото ниво AI се обучават статично. Тоест те се обучават с фиксиран, а, фиксиран комплект от примери, uh -huh. конкретни резултати, изисквани. Тази мрежа или този е обучен и е готов. Нали едно той е бил на училище, свършил училище, оттам на не няма да учи нищо, само ще прилага наученото. Така? Нали, то, по принцип, това е до някъде и дефиницията на интелект нали, способността за придобиване и прилагане на знания. Нали, В последствие започвам колкото повече. А... Нали, изчислителната мощност ни позволява да правим по-сложни мрежи с повече слоеве. Същност се оказва, че нали, интелекта не идва от по-сложен неврон. Той идва от повече слоеве и от повече свързаност. А, т.е. количеството. Тук Количество. всъщност играе роля. Количеството, да, всъщност, е, тъй да се каже, нали, виртуалния неврон не, не е нещото, което движи еволюцията mm -hmm. в, в изкуствения интелект. Свързаността и сложността на мрежите а, е това, което, което го движи. А, любопитно е, че нали, вече имаме. А, за Примерно, за игри като Шах или Гол, които са сравнително ограничени математически светове, там успяваме да произведеме AI, който изцяло се самообучава без примери. Иначе... Това е може би защото с, -с, с, с а, перфектна информация. Т.е. всичко там е някъде на масата, има. По-лесен. Е, има много ясен, да, много ясен критерий, това добре ли или зле. Та партия спечелих ли я е, е загубих да. то едно и нула, няма, не подлежи на не е <сък> субективно, нали това, красиво ли е? Това е победа загуба. Но. Първите, първите изкуствени интелекти за шах, например, те се обучават като изглеждат стотици хиляди партии на грос Така. Докато а, сега съвременните AI за, за шах или за гол, те не, се, те не гледат нито една партия. Те почват да играят срещу себе си. Тоест, те се, са... те се учат направо в средата, в която Те се е учат едно... директно в средата. Оха. Няма никакво. Това е пълно самообучение. Тоест, едно, даваш на две деца mm -hmm. една един шах, само им обясняваш правилата и те почват да играят и те откриват всички. Те откриват, че е две, че е хубав ход в началото и така нататък, изигравайки срещу себе си милиони партии. Но, но човек там не е, не е, дал, не е както в да подбера, това са гросмайсторските партии, ето учи ги. А... Тоест можеш да кажеш, че от някакъв модел на имитация, всъщност лека по лека върви към модел на самообучение, така ли? Правилно ли те разбрах или не съвсем? Да, а, частта самообучение е тази, в която не, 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 примерите не са дадени отвън. А ги генерира сам? Ги генерира, но това, е но това не е позволено, това е а, използваемо само в такива малки светове, като шаха и голто. Okay. А Това за момента не успяваме да го приложиме на по-голям мащаб. Нали, до, някъде, до някъде на Boston Dynamics, mm -hmm. кученцата и такова, начина на, начина на балансиране, те също се опитват да се самообучават. Тоест той ходи и пада и пада и пада и пада, докато се научи как. Но, но пак там, за да, за да работи самообучението, ни трябва много ясна. А, Функция за успех. Много да ти е ясно дали си успял или не си успял. Нали? И в голто ти си победил или не си победил, така. кучето или е паднал или не е паднал. Нали? Когато имаме такъв много ясен критерий, тогава нали, самообучението е доста, доста ефективно в момента, а, в, дори в сегашното състояние. Значи, примерно, за, за ходенето също критерия ти е колко метра ще направиш преди да паднеш. Тебе просто ти трябва, правиш корекции още и още и още. Добре, т.е. в момента всъщност количествено сме, защото говорим, че колкото по-голямо количество такива невронни мрежи или... или колкото то, по-вече слоеве по има е е една невронна мрежа и колкото по-тя е свързана. Mm -hmm. Толкова повече ще бъде способен до изкуствен интелект да прави. И в момента ние сме на ниво, което му позволява общо взето да се оправя сам в една среда, която е относително проста, среда, ясно дефинирана с това може, това не може. Да, за сложни среди, mm -hmm. ако имаме. По принцип, винаги, когато има, когато има обратна връзка, самообучението върви добре. Значи, има. Един хубав пример са области, където в момента AI-а вече е надминал човека като способности. Една много типична да, е. е медицинската диагностика. Значи Аха. по, по рентгенова снимка на тумор да кажеш дали е доброкачествен или злокачествен. Понеже, нали... Там, е, там има и тази обратна функция, защото нали, AI-а може да гледа много рентгенови снимки, но той в последствие, макар и 6 месеца по-късно, разбира това доброкачествено или злокачествено. Тоест има абсолютен критерий. М -м -м. И в момента да AI-а, диагностицирайки тумори, радиодиагностика и такава е по-добър от човек. По-малко грешки прави и той прави грешки и, и, чове, и хората правят грешки. Добре, това е интересно, защото всъщност аз доскоро, преди да малко повече да задълбая в тази тема, имах усещането, че изкуственият интелект съществува в някаква идеална вселена, именно защото е толкова математически добре издържан, както е да речем един шах или едно го, въпреки, че имаш вариации, там имаш и много ясни полета, в които се развиват тия вариации. И един такъв изкуствен интелект няма проблема, който ние имаме като хора с времето, което отделяме за това нещо. Нали? Така, един човек, за да стане гросмайстор, освен известен талант, трябва да изиграе някакво безумно количество партии на тия игри, за да види кое работи и кое не работи. А изкуствен интелект обработва много по-лесно такава информация в огром. Масиви. Така е, да, но той продължава да има своите, своите баяси и грешки. А, Особено в диагностиката. Той, аз по-рано по имах идеята, че не може да допускат такива грешки, едва ли не, защото той, той работи с перфектна информация и се опитва да постига перфектни резултати, което едновременно го прави безгрешен и ограничен. Еми, е, не, той има и контекста, в който се обучава, тъй като там им, има случайност. Тоест, няма. Особено, нека вземем игра като шах, там не да. може да има безгрешен AI. Ако два AI се обучат самосиндикално и, и, ги сложим на един матч, единия ще победи. Да, Тоест, така е. е. Другия не е, че не е перфектен. Нали? Така Просто се е случва. допуснал. <laughs> да. да. Да, да, Ами това са случаи, някаква, някаква ранна случайност в обучението му, всичко. Но със сигурност, нали, Айде за шах. Шах е игра, в която може би много често ще изкарат равен, нали? mm -hmm. но, но в други игри, нали, със сигурност, един я ще победи. А пък за случаите, пък като, като диагностика там-там, няма 100%. То, най тя, тя информацията в самата снимка е непълна. Нали? Да. Винаги, когато на базата на рентгенова снимка се опитваш да познаеш тумора, има елемент на грешка. Но просто изкуственият интелект се справя за момента значително по-добре. Статистически по-добре. По е по по да. okay, къде още е изкуственият интелект? Всъщност. Така играе важна роля, дори да, дори да не е надминал. В ежедневния ни живот изкуственият интелект играе главна роля да ни препоръчва неща. Всичко, което гледате по Spotify, YouTube, а, нали, новите книги, които откриете на Amazon, новите продукти, които си се... Всичките купите на Amazon, реклами в интернет. Всичките реклами в интернет, да. Това е до голяма степен, степен AI-driven. Е, области, в които е по-добър, очевидно са, нали, пак и тези, всичките, всичките по-математически игри. Mm -hmm. А, включително и, нали, когато... Имаше един такъв елемент, че когато, когато компютър победи на гол шампиона, нали, малко хората от покера казаха, чакайте, това с покера няма да стане. Ние тук имаме буафиране, тук има психология. Няма нищо такова. Но, но, но .е. следва... може да ни, ни гръмне и на покер, така. Ли? На покер. А, имаше, той имаше един такъв <laughs> турнир, един на един, AI или Братус, ако с лъжа се казваше, игра срещу покер играчи. Ага. Uh -huh. Биги всичките, вземи парите и най-накрая всъщност беше интересно. Имаше едно интервю с един от покер играчите, който казва, той се адаптираше по-бързо от нас. Мисля, те. Понеже в покер ти се опитваш да сменяш стратегия, да. за да контрираш другия. И, и, и протата, покер протата казаха, това се адаптира по-бързо от нас. Служ, си купи то, е AI е, с всичките тези печалби. Той за сега пари няма. <laughs> uh, все още няма, няма, няма автономия ai е, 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 по никакъв начин. Той все още е в категорията да е инструмент. Mm -hmm. Тоест, ние го използваме за да ни препоръчва някакви неща и сме радостни как нашия послушане яй ни е казал. Нашко, тази музика ще ти хареса повече, отколкото Жорето де ти препоръча някакви неща, защото аз знам всичко, което слушаш и ето късметнах, че това е твоето нещо. Да, той решава проблем по-добре от предни модели. Значи, тя системи за препоръчване има от преди, да, преди напредъка, нали, но те са просто по-рудиментарни. Нали? Mm -hmm. Те са нали, някаква са много базова статистика. Нали? Докато, докато AI успява да да направи по-сложен модел и да види връзки, които нали, по-простата статистика не би видяла. Тоест, ако го гледаме от гледна точка на, на препоръчването, нам просто той е по-добър от предните ни статистически а модели. Това, това не е ли супер плашещо? Това не означава ли, че в един момент а, ние ще станем супер зависими от препоръките на изкуствения интелект, защото те са обективно по някакъв начин по-добри? Или по-точно субективно за нас, което го прави единственото значимо нещо. Еми, добре, това, да, най-вероятно, да, но ние сме станали зависими от обувките си, защото те ни помагат да ходим по-лесно, нали? тъй като е инструмент, който решава по-добре проблема. Нали? Ти в момента, нали, без токи, без обувки, ще ти е много трудно да живееш. Mm. И, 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 така, за AI, е е е който ти препоръчва, не е чак до там, но, но когато искаш добър, добра препоръка, всъщност AI-а най-вероятно е, най е по-добър от твоите познати в момента. Той ти познава малко по-добре и познава и другите по-добре. И обработва една информация, в която хората, които слушат тия неща, които ти слушаш, слушат тия това нещо, което ти никога не си го чувал. Или ето тук ще ти препоръчам едно видео на база на интересите, защото знам какви видеа гледаш и така нататък и така нататък. Да! Да, и е интересно колкото комфорт, нали, в един момент може да се окаже, че почти в целия нов избор на, на какво да гледаме и какво да купувам се движи от e AI. Ейсъност, почти никога не е от приятел или от... Hmm. почти никога двигател за такова нещо не е друго човешко същество, което ти казва, чуй тая нова група. Ще трябва да избягаме и да си направим бук-клубове <з tester> и обсъждания на музика. Само единствено с цел да, да, да има повече комуникация между естествения интелекти в някакъв момент. Ами, ти, ти може да кажеш, че тя комуникацията има, просто се случва през платформите. М -м. Ама това не убива ли един такъв личен елемент, който... Персонално е това. Да. Всеки има различно го Нали? Един интроверт може би го усеща като плюс. М -м. Да, то е удобство. <laughs> Безспорно удобство, нали? Всички... Да. Биш... Аз обичам музиката, която Spotify ми препоръчва. И не съм сигурен кога за последно някой ми е препоръчал нещо толкова добро, колкото общата маса от неща, които Spotify ми каза. Пробвай това. Сиома да. ще изкефи. Тук е въпроса как го гледаш. Дали го гледаш, Spotify ми го препоръча или другите 10 000... Нали, слушатели на Spotify ми го препоръчаха през Spotify. Нали. И, и, двете, и двете са верни. Добре, ти казваш, че изкуствен интелект не е автономен, т.е. по-скоро другите слушатели ми го препоръчаха за момента. Звучи като малко по-коректно, така ли? Ами... На фона на това, което е. Да, то е. Но... Иначе трябва да си помислиш къде слагаш границата. Ако другите слушатели просто зареждат една хистограма или някаква просто, hmm, проста hmm, статистика hmm, и на нейна база, ти се препоръчва това, кой е агента тук. Агента са другите слушатели, тези, които, имат, които са активни. AI е само това, което събира данните и ги укрупнява, но, но агент на това, че слушайки това ще ми хареса това, е друго човешко същество, тъй като тъй, той Spotify не замерва само това, дали си го кликнала, дали си го слушал, дали си го слушал втори път, т.е. той има концепция, дали ти е харесал. А, така че все още, да, тук, тук AI е по-скоро инструмент, нали, не е активно. Да, ма звучи като, звучи като просто това много добър приятел, който си говори с много други хора и събира нали, някаква информация и ти ка, хей, Гай, нали, ти ми разказа за твоята любима музика и сега аз ще ти кажа за друга музика, която други хора са ми казвали, че нали, много им харесва, пък те слушат като тебе. Сигурно ще се изкефиш. Да, това, това, е възможно обаче да води до някакво усредняване на музиката, mm -hmm. т.е. Нали, да стане такова само, само, самоизпълващо се пророчество. Нали, смисъл. Да. Ти му ги препоръчваш, те го харесват и, и, и ей, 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 се навива, че те го харесват и, и още повече. Го, го препоръчва и, препоръчва, и всъщност, нататък, да. Получавате ни. То това не, че не се е получавало едно време с, всъщност, с, с популярната култура, това М -м. се случва и с когато има телевизия и радио, защото даже всъщност, във времената на телевизия и радио това е по-силно защото тогава не има един канал и каквото дават по него, това е. Не може да, не може да минеш на другия канал. Да, те и хората, които са в някакви клубове, са в определена среда. Примерно сега, ако се съберем тук с теб и с още двама души, които се интересуват едни и ни същи неща и си препоръчваме книги един на друг, шанс е, че си препоръчваме книги от една и съща сфера. Точно така, да. Въпросът е доколко, доколко това, това ще пречи на на, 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 на някакви наистина такива различни неща да се появят. Има ли шанс яя да, нали, примерно, Появява се нова група, която е много толкова оригинална, mm. че не пасва никъде и не бива препоръчва никъде и бива удавена от поп-културата. Макар че това най-вероятно е, най-вероятно. И... AI тук не променя играта спрямо едно време телевизия или по-масовите медии, които mm. всъщност пак има някакъв избор. Да, ти всъщност, освен това, не спираш да комуникираш с други хора, които са от различни среди, които могат по някакъв начин да ти вкарат нещо. Но ето аз no. това се чуя. ли могъл а, един такъв а, препоръчващ AI, да ми препоръча нещо, което по принцип не пасва на вкуса ми, т.е. не е част от него по начало, но той да предположи на база обработената информация, че може би ще ми хареса. Примерно аз никога не се бях интересувал, да речем, какво хванах миналата година, арабски език. Никога не ми е било интересно това нещо. Миналата година, съвсем по случайност, по време на изолацията, отворих там някакво доолинго, видях арабски и казах, що пък не. И се зарибих страшно много. И месец и половина цъках арабски всеки ден по един, час. Е, един харап... час. И това никога не съм си представил, че се случи в живота ми до момента, в който не се е случи. Може ли Spotify да ми каже, знаеш какво ще изкефиш тук на Amr Diab, примерно, и да ми препоръча някакъв арабски музикант? А, може, стига да неговия собственик, а, създател да го иска. Нали. В момента дали, дали алгоритмите на, на Spotify и на Amazon го искат е друга тема. Mm -hmm. а, дали, за момента те се водят от проста метрика, печалба. Така, така че, а, нали, за момента не, не, не виждам да препоръчва такива с, случайни. Mm -hmm. нали, това, какво би било в рекламата, се едно да знае, че си мъж и да ти препоръча нещо, което е типичен женски продукт. Не? Да. Съм, до, до, до някъде до там ще стане. Не, не, не го правят това. Да. Но да, това да, да. е, пак казвам, това, това вече тук има целта на неговия създател. И този този AI, особено от Recommendation, той има, той има цели. Той се храни от данните за ако е Facebook за engagement, ако е Amazon за продажби, ако е Spotify за слушаемост. Mm -hmm. okay. Дайте те върна на това за грешките и за Байаса, че то е много интересно. В ам, философските среди, когато говорим за някаква етика, там от доста време и до ден днешен се предупреждава да внимаваме колко се доверяваме на изкуствения интелект, когато той трябва да решава нещо, т.е. да взима решението вместо хората защото а, едва ли не се създава впечатлението, че изкуственият интелект няма баяс. Тоест, все е едно изкуственият интелект, като, като вземе някой, като каже, това е правилната ситуация, правим го така, значи това е едва ли не обективен критерий, защото видиш ли, нали, той е взел ни числа, сметнал математиката и ти е казал, е, това е математически правилното нещо. Е, значи не, има ли такова байас, нещо? че има, има. Естествено, той баяса не е... А, а... Как се появява баяса там в значи, тая перфектна среда? Ами, Значи байаса, особено в системите, които, нали, как, как има системи, които се обучават с примери и системи, които се самообучават така. изцяло и хибридни системи, които са, първо, почват с примери и се дообучават. Значи, тези, които се, тези, които се обучават с примери, там те има очевиден байас и той байас е в примерите. Mm -hmm. Тоест, ако ти, а, ти си подбрал а, примерите за, за обучение, де-факто те, те идват със своя резултат. Този резултат е байаса. Окей, а... okay, т.е. ти му, задавайки му примерите, ти му правиш една класация. Казваш, това е по-добро от това или това е правилно, това е неправилно и така нататък. Особено когато е, когато е количество, когато е колко е красиво нещо или колко Аха. е... Нали, ако е някаква леко по-субективна и ти си примерно си дал, примерно, искаш да кажеш един AI колко е красиво едно куче. И ти си му дал едни, един списък с снимки от кучета и на всяко си му дал оценка от 1 до 10 колко е красиво. В тази оценка е байаса. Ако ти харесваш повече черни кучета, там ще има повече черни кучета с високи оценки. И този AI ще наследи този байас. Също, като... да. Да. Ти го захранваш със своя собствен баяс, давайки му тия примери. Точно така. Така. Какво би било байас при пълно самообучение, не ми е известно. Пълното самообучение, както се разбрахме, то се, то се грижи само за критерия на така наречената целева функция, т.е. печела или не печела. Значи, какво би било бая за една игра на шах? Няма такова нещо. Няма такова нещо. Да. Няма концепция за игра на шах. Сега много нали, интересен е въпросът, за когато ако трябва един AI да се дори ако един е яй, трябва да се обучава нещо субективно. Нека да кажем, че красотата на кучетата ще го учи, ама не с примери. Той така, сам той ще сам се, научи. Да се научи. Пак добре. И някой трябва да му каже концепцията за красиво. Тоест, той, може, той, той може да наблюдава кучета, но някой трябва да му каже красиво ли е това кучето. Може да не е статичен списък от примери. Може да се случва в, нали, в развитието на яй, но пак тази целева функция, тя е баяса. Той баяса е в нея. Тоест най-малкото критерия за красота, като му бъде зададен, той от него си извлича и го прилага в друга среда. Примерно аз му пускам 1500 произведения на изкуството, прямо картини и скулптури, му казвам тази е красива толкова, тази е красива толкова, така и така. И после му казвам, използвай са тия критерии, за да оценяваш сгради. Нещо, което не съм му дал по-рано. Ще се справи ли? Uh, ще, резултатите ще са странни. <laughs> значи, за, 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 справянето, то, да. то няма справен. справянето тук е неговият резултат, колко ще е близък до, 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 до някакъв да, твой мислота хипотетичен мислота резултат. е, може ли да го направи изобщо това нещо? Може ли да каже, окей, правя го и започва да оценя аз грай. То сигурно ще изработи някакъв собствен критерий, по който не, те са красиви това може ли човек да го направи? Тоест, ако, ни, ако, ако, ако смяташ, че хората имат общо чувство за естетика и могат да кажат това, че е хубаво, независимо дали е куче, сграда или мост. Нали, можеш да обучиш един, един AI на базата на, на примери, но те пак ще са класифицирани от хора. Тука, когато говорим за такива субективни неща, то просто всичко се. Защото ai няма вътрешно в себе си естествено функцията за красота. Той има естествено функцията, който е победил на партията шах. Но, е, но за, за всякаква референция към красота му трябва човек. И от там идва, оттам идва и оценката, защото, нали, ако помислете си, че най малко, ако, ако трябва да тренираме един AI за естетика така. с примери от Америка или от арабския свят, ще получим абсолютно различни, различни резултати различни резултати, да. А в такъв случай, ако се осложни хипотетично неговата а, мрежа, т.е. там стане с повече слоеве, толкова повече, че. Нали, надминава многократно това, което имаме в момента. Така. Дали би могъл той да си генерира, както човека си е генерирал чувството за естетика? Защото чувството ни за естетика, наистина идва и от примери в живота, но никой не е непременно ни посочвал нещо да ни каже, това е хубаво, това е грозно, това е хубаво, това е грозно. И е персонално. И е много персонално. Тоест, ще може ли да придобие такава персоналност евентуално един AI? Как мислиш? Тут, очевидно в момента се намираме в да! хвърляме, нали Боба и дай да видим какво пише. Ами, тук. то доколкото кажеш, че е негова персоналност, то това може и случайна функция да го върши. М -м -м. Аз ако ти дам една случайна функция, която като ти дадеш картинка, тя случайно казва дали е хубаво. Или не. Това е нейната персоналност. Нали, то, е е, малко... да, да обаче нали, имаме все пак едно вкусово натрупване. Не, е, не е съвсем случайно. Ако, защото ако е съвсем случайно и покаже една и, една, и съща снимка два пъти, но кучето се е завъртяло с 3 градуса на втората, може да имаме разминаване в оценката на това колко е красиво така, е, така, или не. Под случайна, имах прица да са случайни, да са случайни теглата на мрежата. Тя ще си дава ага. консистентни резултати. Нали. И да, най-вероятно е, леко завъртяно куче ще го класифицира по абсолютно ще същия бъде... начин. Така, okay. А въпросът е, че Нали, при процеса на обучение всеки неврон запомня някакви, някакви тегла. Същност, процеса hmm. на обучение е едно, едно програм... той така и при хората е, е някакво програмиране на този неврон, на кои, на кои от невроните в горните и долните слоеве, как реагира. И всъщност обучението е настройването на тези коефициенти. И е, да, значи за. Но, много ми е трудно тук да разсъждението за естетика, защото той наистина е. Той, той между хората не е унифициран. Не, не може Никога да го... не е било. да, <categorzar> <Saints Mother> толкова е за естетиката има, да. да. А така че, да, труден въпрос това. Труден въпрос. Добре, аз искам обаче някакъв. А... Е, е, е. за грешките обаче има още. Едно да друго. Кажи за грешките. Точно това исках да те разчувъркам, че за Бая го минахме. но дай за грешките да ми. Не, не, грешките. Значи, Uh, то е много интересно, uh, защото, примерно, ние хората също имаме такива когнитивни грешки. Така. Нали? Познати са хиляди когнитивни иллюзии, които ти виждаш нещо, нали, виждаш двете линии като различни, не, въпреки че са еднакви и така нататък, въпреки да. че знаеш, че е така, не можеш да спреш да го виждаш. Е, има абсолютно същите. Абсолютно същите. Същото грешки. като нас. Да, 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 той си има слепи места, неща, в които греши даже. Също сега, ако отидем на абсолютно практична гледна точка, всъщност mm -hmm. в момента има, имаше от едни. Изследователи, много интересна демонстрация за объркване на невронна мрежа. И то, ако знаеш, както нали, преди малко говорихме за тези числа, които настройваш във всеки неврон, ако ти можеш да погледнеш в мрежата и да я видиш чисълцата, така. буквално може да отпечаташ едно прозрачно фолио, което като го залепиш на нещо, тя престава да го вижда. Просто те по такъв. Това, wow. това е невидимо за човека фолио, но то така интрадюсва такъв. Такава текстурка върху нещото, че обърква невроните, така че, така, че те не могат да го видят. И това има много. Нали, те даже имаше практични демонстрации, в която, примерно, една автономна кола като Тесла, може да направи сляпа за знаците за скорост. Нали, си, <сък> това, това е доста опасно. Звучи. Да, не на знака прозрачна лепенка, <сък> ага. всичките шо, хора шофьори виждат, че там пише ограничение 30, така. Теслата нищо не вижда. И си кара с 80. Но какво си прави тя? Тя си тя знае, си дали, знае. Но, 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 но всъщност атакуваш нейната. Но това не е за истинска, те, защото те то още не карат по този начин. Mm -hmm. нали? Те също си карат с добрия стар лида. Но това не е само хипотетично. Тоест, но... .е. действително такива практически експерименти се провеждат, които доказват, че тази невронна мрежа може да бъде тотално объркана. Да, да, да. Има таки, както има и много, а... много е, а... такива от тези Human right активисти, които се опитват да се крият от лицево разпознаване да. в Китай. Те също имат техники с грим, примерно две чертички тука и една тука, и повече никакво лицево разпознаване те смята за лице. Което е да доста интересно. Но те са точно такива атаки на базата на. Но това е отново е arms race, нали? смисъл, ти измисляш това, обаче мрежата с малко повече неврони и по-добро обучение ще почне да те познава и с грим. Естествено. Тоест, ти ще измислиш по-сложна тактика, тя ще измисли по-сложен начин да те разпознае. Да, искам да кажа, че атаките не са общи към принципа на правене на неврони мрежи, те са атаки към конкретни архитектури, слоеве, обучение и така нататък. Окей. Практични са. Окей. Интересно, много интересно. Това. Да, това, да в Китай е важно, нали? Да, да знаеш как да се гримираш. Да можеш да идеш незабелязан до магазина. Да, да, да. Добре. А, има ли някакви други митове, такива, които хората да приемам, вярват в тия неща, защото ги пише в интернет или са чували за тях, ама всъщност тотално не е това, което си представили. Така, по друг начин да го формулирам въпроса, ми нещо, което трябва да знаем за AI според теб, което може би повечето хора не знаят. Ами, човечеството винаги е Франкенштайн в комплекс. <сък> <сък> Голяма част от това, което ще, нали, хората, може би си мислят и четате, че той, е, а, естествено, ще стане по-мен от нас и ще ни преземе. А, добре, а, може би хората подценяват колко, нали, в, в, в тази област ние просто се опитваме да имитираме мозъка и много, много не разбираме какво става. <сък> Например, а, за разлика от една традиционна машина или, или програма, където човек може да се намеси и да разбере. Какво става, да може да промени нещо индивидуално. А, за обучението на невронни мрежи все още малко гледаме като черни котии. Смисъл, сипеме ни данни и изглеждаме ни резултати, но, но не можеш да се намесиш и да кажеш, ето като този неврон е отговорен за това или ще като промена стоеността на този неврон, то ще почва да харесва кучетата с по-дълги уши. Все още там е, това е малко. Твърде финна процедура за нас. Твърде финна процедура. Най-вероятно, най най ако го спеем за невроните мрежи, ще може да го правим и за хората си... с молзи трахотно. <laughs> с малко Да. <laughs> <сък> <сък> може би наинвазивно на всичкото отгоре. А, но да, там. Те са, двете неща се движат от, от двата края. Нали. От една страна почваме това, което прави там Илон Мъск ага. с неинвазивните не импланти, които могат да нали, на базата на потока на което тече през периферната нервна система, да контролираш нещо в крайна краща вече. И разбирането на тия две неща нали, започва да се среща в един момент, защото ние mm -hmm. от една страна строим изкуствени неврони, от другата страна се опитваме да връзваме истинската нервна система с. Тоест в един момент е много вероятно да имаш приложение от типа на наистина хубаво изкуствено око. Окей, това звучи като да е нещо, което искаш да имаш. Да. Особено ако нямаш око. Нали? И да Особено имаш ако нямаш уко, необходимост от такова. Да. Той мозъкът е много пластичен в това отношение, между другото. То, то почти няма, не знам дали значи, то почти няма значение къде ще го вържеш. Има хора, които виждат с езика си. Вау, не, да. това не го знаех. Значи как... има, ми те са, а, примерно, а, вър, върху езика слагаше едно лище, което има примерно 64 на 64 електрода. Така. И една камера, която 64 на 64 пиксела. И това просто ти стимулира, съответно, токче ти пуска по езика. <сък> Човек, и то, това, това е самообучението. Това, това е на човешка невронна мрежа самообучение от нула. Понеже да. ти си сляп и това ти е единствения начин, ти почваш да въртиш камерата и да, да усещаш какво се случва в езика ти. На след седмица-две, виждаш. Wow. Okay, okay, Вау, това... окей, ти виждаш не като човек, нали? Разбира но може, той се, може да, разпу... да премести разпознаваш... камерата и да види, разпознаваш и да се да. случва. Wow. Както знаеш, има okay. хора, които слепи, които се научават и са штракане и са слух. Да, нали? да, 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 да. А, но но тази, тази част, дето. Това е част, това е, това е, това е холи грейла на изкуствения интелект, да направим такова нещо, наистина. Буквално в квото и да го сложиш, то се ориентира и, и успява да, да поеме контрол, нали? Е, добре, между Франкенштайн и, и, това нещо, което е абсолютния слуга, между, между, господаря и слугата и партньора, да речем, да, да предложим и трета опция. Къде, къде ще бъдем ние с AI? За обозримото бъдеще партньор. Всичко друго е много смело предположение. Ага. Нали, а, нали, човек би могъл да си мисли, че в един момент AI ще, тъй като Нали, нашите мозъци еволюират като, като брой, брой слоева и брой неврони. Те еволюират, но най-вероятно по-бавно. Много по-лесно е да сложим повече процесори на един компютър, отколкото повече неврони в един мозък. А, има има. Съвсем не е изключено да стигне, да стигне да такова количество натрупване, в което AI-да е по-умен от индивидуално човешко същество. Mm -hmm. А по умен дори от група човешки. Да, е, по същества. по-умен супер. Да, няма проблем. Нека да е по-умен. Ама като е по-умен това означава, ли, че ще почне да ме манипулира и да иска аз да му стана инструмент, <съква> както той ми е бил инструмент в този момент. <съква> Поемането на автономия от UI <съква> а от AI е интересно. Uh -huh. а, Нали, няма ясна идея, как това, това би станало, но те най-вероятно, то това, това, това ще е мърджинг феномен от това, че ние ще построим много по-сложни AI, нали, доколкото сега колкото сега ги строим за да ни препоръчват песнички и продукти, нали. В един момент ще има AI, които управляват градове като светофари, или управляват а, фондови пазари, или нали, Не дай те, си Боже парите а, да управляват. Част от, част от, част от правителствените функции, <сък> най-вероятно в един момент ще бъдат поверени на AI. Така че и в този момент, в който ние хората за наше удобство изградим mm -hmm. вече много по-мащабни и сложни AI, дали в един момент ще може да има елемент на самоосъзнаване на този AI в. В виртуалното пространство е разбира се, тежка спекулация. Не е изключено. Не, не, виждам, да. не виждам нищо, което да го прави невъзможно, айде така да кажа. Дали ще стане и кога е съвсем друга тема, но той този. То такъв AI би еволюирал изцяло в, изцяло в дигиталното пространство в началото. Той няма да има физическа манифестация на това. Не е терминатор, където той ще се разхожда в метално тяло. Нали. А, самоосъзнаването най-вероятно ще стане в, в облак. Той е в някаква инфосреда, точно така. Точно така. Обаче ние сме му нужни за тази инфосреда по един или друг начин. Тоест, това, което э, има една такава. той то е супер страх, че едва ли не, нали, като стане по-малко от нас, изкуствен интелект ще осъзнае колко не сме му необходими. Това, има ли според не. теб някакъв? в да. Не, бъде... колкото на нас кравите не са ни необходими, и на тях тревата ни е необходима. Не, това си си, ние ще сме си ние ще си мястото в хранителната верига. А, ага, т.е. просто той ще застане над нас в тази хранителна верига да. и ще ни използва за какво, ще ни отглежда като щастливи крави в щастливи ферми. Да, щастливи а... крави. Това е. Не, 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 не го говориме в а, сигурност, но, да. но със сигурност не е изключено. Няма. А, нали? Не а я, нали? Особено ако му е труден физическия свят. А. а ние, ние сме му необходими. Някой трябва да оправя електроцентралите, кабелите, хард дисковете, да сменя mm -hmm. за да... Така че, а ние от друга страна имаме нужда от хубави Netflix шоута, изкуство, забавления. За като да се прави симбиоза. Смисъл, аз получавам най-хубавото, той получава каквото му е необходимо и за него е най-хубавото. Трябва да питаме кравите как работи за тях тази симбиоза. Може би част кравите са доволни, част <сък> не. <сък> да. Да, вау. <laughs> Окей, oh, wow. okay. добре. Аз не аз, знам аз съм много скептичен към, към това нещо. А, гледал ли си о, как се каже? Love Death and Robots? А, само го започнах и не можах да го догледам. Там има един много як епизод, Казва се Зима блу и е за... Аз не искам да ти много от него, но да речем, че там това, което се случва с този висши изкуствен интелект, върви на обратното. Тоест, той стига до едно ниво, в което надхвърля нещо, което можем да приемем като... Дори гений можем да го наречем. И се оказва, че този изкуствен интелект, всичко, което иска, е да се завърне към най-простото си състояние, онова, в което е бил по-скоро инструмента, не в което е бил господар на Вселената. Mm -hmm. И често казвам, аз като гледах този епизод, си казах, защо не? смисъл, Това звучи пък като някаква страшно интересна хипотеза, която никога на нас не е Ние сме толкова някакси yeah. заслепени от някакъв страх, опасение, че едва ли не е изкусен интелект ще ни върхлети и, и, и ще му станем стадо. Макар и щастливи yeah. крави, все пак крави. Пък аз си мисля, що не? Може пък той да прозре нещо, което ние не виждаме и всъщност да иска да даунгрейдне или да запазим равни партньорски отношения или нещо подобно. Не знам. Може би, да. Пак, тежка, спекулация. Малко е вари... тежка спекулация, защо ние, ние, хората не го правим. Тоест сега между нас, между хората има едно много голямо, едно много мълцинство, което иска да, което иска да return to monkey. Да. А, но, но большинството не са така. Hmm. А, да, строим, по принцип, то тук има една друга, друга тема, че да строиш да строиш нещо по своя образ и подобие, което обаче има друга форма, т.е. по-метална а Има импликации за колонизирането на други планети. Нали? И то някакси е доста по-удобно да изпратиш едно такова тяло, което няма нужда от кислото. Да се зарежда от, и от слънчеви да батерии, може от местните минерали да прави свои копия. А, да, а, може да се окаже, че всъщност, еволюционно това е разграничаващия фактор. Hmm. Да, това ще, бъде, това ще бъде. Това ще бъде много интересно. Да се надяваме, че към този етап все още ще ни бъде по-скоро инструмент или партньор, отколкото господар-колонизатор, който ще ходи да подчинява. За момента, селената. инструмент а, с концепция да става партньор лека по лека. Нали, това с господар, все още е наистина в. Все още да го ставим на фантастика. Между другото, чисто хипотетично, какво okay. би станало, т.е. възможно ли е а, дори човека да спре да съществува, изкусният интелект да го има в някаква инфосреда, която е, няма нужда от поддръжка човешка? Това би ли било изобщо? Сега хрумна ми, се сетих пък за Хиперион, една много любима а, поредица и там ли, пак имаш един върховен изкуствен интелект, който съществува в една инфосреда, а, която е как, както и сега. В смисъл облака не е място, на което ти или аз можем да отидем просто така. Нали, или както Идея, да, да се разходим. Те ми какво има тук на толбък много хубав чай, сега ще се връщам на земята. Нали? Дали, възможно е тази среда да продължи да съществува. Тоест, имаше някаква идея дали, не. такъв един информационен... ентропията, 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 въжи за всички смисъл, е, няма, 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 значение дали си okay. от въглеродни или от силициеви атоми. Ентропията въжи за всичко, всичко се разваля, ако няма. Значи, за да съществува това, този този AI трябва да има манифестация в физическия свят, с която да поддържа да. кабели, когато вятъра ги скъса. Добре, значи AI-а, нека да го чуе това добре и да го запомни. Има нужда от хората. Нужни сме. не, не, физическа манифестация, значи роботи, които оправят кабели, не е изключено. Трудна работа, но нали, Дългосрочен план, защото дългосрочен не е. план не се знае. Добре, взима Блу, сега ще издам още малко за този епизод. Той е въпрос на изкуствения интелект, всъщност е и художник. А, създава изкуство, което е много интересно, оригинално, неочаквано и така нататък. Изкуство, и то цялото нещо се върти, целият сюжет на епизода се върти именно около това изкуство и а, как хората са едва ли не очаровани, лаунат и от това как е способен изобщо на, на такова нещо. И понеже засегнахме естетиката малко по-рано. Така. Какво правим с изкуствения интелект и изкуството? Ние преди време а, в Рацио подкаст имахме един епизод, то преди време вече почти една година мина от тога, в който си говорихме така много отгоре-отгоре за, за AI и изкуство. И се оказа, че нали, по целия свят ем, художници, да, да, не художници, артисти изобщо от всякаква сфера на изкуството, творци работят с изкуствен интелект. За музика, да. за скулптура, за изобразително изкуство, за някакви нови неща, които ние не очахме. Нали, програмират един робот, който прави едни странни неща, Та, Да. С мога да ги нарека в най-добрия случай. Скулптури разни, етки работи. И всъщност изкуственият интелект в сферата на изкуството обаче, точно защото естетиката е нещо, което ние дори не, между нас хората не може да решим какво е, ми е някакъв много интересен въпрос и ме чувърка. Имаше някакви наблюдения върху това как изкуственият интелект изобщо може да участва в културния ни живот, по-точно в изкуството, което сътворява. Добре, аз първо, първо малко по, понеже се отнесохме много в бъдещето, малко по-практично какво какво днес може изкуственият интелект с, а, а, на тема изкуство? Да. Първо на първо, а, на изкуственият интелект а, му е много лесно да прави нови произведения, рекомбинирайки стари. Значи има едно... А, има един експеримент с... класическа музика, такава, която е за пиано, цигулка. Mm -hmm. Произведения писани от човешки композитори, произведения писани от AI, човешка публика. Никой не може да различи кое е компютърно, кое е компютър, Изобщо кое е човешко, не мога да разбереш. Никакъв шанс, никакъв. Вау, wow. okay. окей, добре. Тоест, за това да, да произведе още от същото, mm -hmm. значи, смятай, че нова песен на Зизи Топ е най-лесното нещо за един AI, <laughs> а, значит, когато имаш много-много консистентни примери, просто още от същото, класическата музика, поп-музиката, също много лесно подлежат на това. А, и това в момента, това не е хипотетично, това са доказани резултати. Нали? А, няма, за момента все още е много... Пак, пак по тази тема с конформизма. Той е mm. много конформистко с това, което е преди него. Нали? Дали може, ай да изслуша всичко преди Sex Pistols и да произведе Sex Pistols, това не е ясно. Не е наблюдавано. Такива, такива наистина уникални културни феномени, според мен, е, е значително по трудно Той още работи с подражание. Виждам, изследвам и мога да създам нещо на базата на всичко, което знам, за да мога да създам един нов Ван Гог, примерно. Сега ще ви нарисувам да. тук нещо, което тотално би могло да е Ван Гог. В крайна ще има такива апликации за телефоните, които има да снимаш себе си и да кажеш, нека Ван Гог да ме нарисува, нали? <laughs> а, и Вярно, това... че имаше и някакви филтри, които го правят наистина като с четка. Изма... Как работи това, това, нещо? А, това работи по интересен начин. А, точно заради декомпозицията на, на една... Примерно в случай, нека да говорим за визуално, че е най-лесно. Добре. За картина. Така. Нали? Взимаш една, точно по това деца си говорихме, че тя се обучава с примери. Така. Взимаш една, а, една невронна мрежа и се опиташ да я обучиш да върху картини на Ван Гог. Mm -hmm. Нали? А, и всъщност в различните слоеве, колкото цено, да кажем, най-горния слой е това, което казва това е Ван Гог или не, докато по-вътрешните слоеве, те декомпозират елементи от стила на Ван Гог. Колкото по-близък е един слой, ако си представите, че започва с самата картина, с нейните елементчета, нейните пикселчета и върви тунела през невронната мрежа надолу, всеки слой по-малък, както между другото и обаче е очен. Да? Така? По-близките слоеве до картината са тези, които имат базовите елементи на стила на Ван нали? Гог. Буквално как, как, как са врътките на четката, колко са дебели, колко са какви ъгълчета са. И всъщност този това, което се нарича в тези апликации, то се нарича Трансфер в артистик стайл или пренасене на, на артистичен стил. Той, де факто, после като вие като снимате нещо, mm -hmm. снимате НДК, нали? той се опитва да изрази НДК чрез най-низките елементи, които би използвал Ван Гог. И се опитва да. Тоест той се опитва непрекъснато да каже как да го нарисувам това НДК, така че крайният извод да е най-близък до Ван Гог. Т.е. Okay. тя веднъж е обучена да разпознава Ван Гог и после се едно обръщаме сигнала и го даваме от другия край. нали? той е дестилира това, което е Ван Гог в картините на Ван Гог и после го проектира върху всяко друго изображение. Точно така, той може да приложи стила на Ван Гог върху НДК. Фантастично. Звучи това работи това. много. И това работи много добре. Начи, повечето хора които си играли с тези апликации виждат М -м -м. че те наистина те имат така наречения вау ефект. Ти снимаш НДК гледаш и кажеш Вау. Да Вангол, това, е, това, това е, наистина е Ван Гог да. <laughs> да а, това са от друга страна. AI-а породи и нали буквално нов а, нов тип изкуство. А, М -м -м. А, има едни това, не знам най-вероятно, малко хора са ги виждали, но има и картини, които се, използва, които се получават точно от така, когато обучиш една невронна мрежа на нещо, и се опиташ да върнеш сигнала, така че да кажеш кое е нещото, което е най-много това нещо. Значи, това как звучи? Према, обучаваше за кучета, така. Минимум, даваш и 100 000 картинки на кучета и ми кажеш, сами генерирай кое е най -кучето? Кучето? кое да. е идеалното куче. И те са получават ени такива. Те са като психаделични картини, едни вложени кучета, които на носа си го. имат кучета и в ушите си да, имат да, кучета. Да, да. Виждал съм ли? го с хора, между другото, имаше да. такива няколко човешки лица, които се опитва да, да, да. пресъздете и изглеждат... Да, те имат. Ужасяващо, анкени. Да, защото имат повтарящи се в себе си <laughs> елемента, буквално, нали, ти, нали, как, там, ти имаш кучи, в, неговото, в неговото ухо има друго куче, и така и в окото му има куче. Всичко е куче в тая картина. Да, Борхес има един такъв разказ за един тигър, направен от тигри. <laughs> <laughs> така че това са в момента, нали, бук, бук, какам, едно, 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 че има отношение към сегашното изкуство, да го рекомбинира mm. или, да, или да може да отдели стил от съдържание. А другото е, че поражда нали, такива нови, нови клонове изкуство. Това е ново изкуство. Това е ново изкуство, наистина. Да. Някакъв нов стил. Негос. Нов стил, да. И има такива така, digital artists, нали, които, които правят картини по този начин. Използвайки AI. Тоест, тази картина не би могла да бъде създадена без да има AI, но това наистина е по-скоро по използване на технологията по нестандартен на начин. Това е едно нещо. Обаче самият изкуствен интелект да създава, нещо, което да определяме като изкуство, без да бъде направляван от човек. Тоест, ам, да разчитаме на неговата собствена преценка, оригиналност, не опит да, да прави копие, ами опит да изрази себе си, доколкото има себе си. Това, отново тук според мен влизаме в някакво поле на тежка спекулация, но... Това най-вероятно... Възможно Тоест... ли е, да? Ами, това... Ако е възможно, то ще е мърдинг феномен от сложността. Аха. Значи, е, айта с сегашната сложност, по-скоро не го могат. А, и, и той до някъде идва от това, че, а, пак казах, когато говорим за математически игри, той може да се самообучава, но той не може да се самообучи на Ван Гог. Ти трябва да му дадеш Ван Гог. И нали, от тази гледна точка, нали, цялата концепция за изкуство е. Е, е трудно да мислим за нея без примери. Тоест ти да кажеш какво е изкуство без да използваш нищо. Да, само един, по себе една си е песен трудно. картина да кажеш. е много трудно да. да определиш какво е изкуство. Mm -hmm. И самия факт, че ти, ти вече тръгваш да го обучаш, да му показваш изкуство, това вече е човешка намеса. Нали, от тук е колко оригинално може да бъде един AI а, в, в а, това... Да, той може от създателя си да бъде, айде да кажем, посъветван, да бъде по... Uh, По-оригинален, т.е. да си позволява mm. по-големи да девиации е по в нещата, okay. които създава. Така? Uh, но за целта, за да, за да стане това и истинско изкуство, той то то при хората изкуството се захранва от, от, от хората. Тоест, mm. ти изпяваш една песен и гледаш колко хора ще я харесат. Нали? Тоест на него, ако той има този. Този фидбек луп или т.е. обратна връзка непрекъсната за качеството на това, което създава, тогава ще почне да. Да, тогава е въпрос на това колко смело го настроим да бъде. Тоест .е. не може да бъде андердок артиста, който докато е жив, е много непризнат и в един момент започва да го оценява това, което прави. По-трудно би му било. <съква> значи, то това на андердок артиста не е с функция на андердок артиста а на хората, които го оценяват след смъртта. <съква> така е. Така е, <съква> нали, така е, така е. Не... Дали е бил AI или жив човек няма значение. <съква> Тоест, примерно, ако захраним един, един изкуствен интелект в момента, на това ниво, което сме, за да не правим някаква широка, широка спекулация, означава, че изкуствен интелект може да бъде абсолютно равнозначен на човека. Тоест, .е. там приемаме, че най-широката хипотеза е AI може също като теб и мен да, да твори каквото и да е изкуство То, по свой си начин да си има стил. Обаче, изкуствен интелект, който имаме в момента, ако го нахраним с визуални изображения на цялата история на изобразителното изкуство, да речем, така. и му кажем. Go wild", направи някаква картина, шанса е, че той ще те направи някаква картина, която ще направи много, част от тях хубави, част от тях не Част от тях не е. и всичките ще бъдат обаче някъде в рамките на имитация, макар и оригинална така да се каже комбинация от стилове, които вече съществуват. То, това е също и за хората. Ти като вкараш то човека в там, съответното mm -hmm. заведение, художествената академия и ги научиш да рисуват и им покажеш стиловете на всички и те изучават история на изкуството и т.д. и после излизат и рисуват различни картини. Така е, но някой от тях, дали се пак няма някаква искрана гении, да речем, в цялото това нещо. Защото гения, е, е това ми е проблема, сега ще ти кажа какъв ми е проблем с AI. Не мога да разбера дали гения, и се чуди дали някой ден може да го разкодираме това благодарение на изкуствения интелект, гения дали може да се ам, редюсне до математика, дали, дали можеш да сведеш гения до някакво математическо изчисление. Защото обикновено тия, които са по-оригинални, гениални а, артисти, от времето, в което вече имитацията нали, не се приема, че просто да имитираш добре това изкуство, ами да създаваш нещо, което е от твоето въображение не оригинално изразяват и така нататък. Yeah. Това е изкуството. Те винаги се отклоняват от някакви, така да се кажа, математически геометрични стандарти, които съществуват за цялото, за, за то клон, в който те творят. Точно толкова малко, колкото да го направят. вау, това е фантастично. Това е как никой не го е направил до сега, нали? Ето, този човек има своя собствен стил. Един AI може ли да го направи това нещо днес? Много ми е чудно. То въпрос е този гений, как, нали, въобще как го дефинираме, защото той е гения, нали, той... вярваме ли, че гения е функция на случайността? Тоест, а, това, че, айде, взехме примера с секс mm -hmm. Нали, че те са, те са плод на много, много, много поредица от случайности. Тези хора да израснат в този контекст, в Англия да се запознаят, в тази кръчма и така нататък. Нали, а, от тази гледна точка, то е малко въпрос на, на колко случайност сме изложени, със сигурност съществува ли гения в вакуум? Тоест, можеш ли да, да имаш гений в вакуум, който без, без, мнението и одобрението на хората, консумиращи продукта на този гений, той да е гений сам по себе си в вакуум? Най-вероятно не, той гения Аз се оформил... От... да. А, виж какво прави. А, е, това, е интересна тема. Защо не? Гения е нещо, което е просто една изкрица, такава, която е. Тя е не необяснима. според мен, част от гения е невъзможността да се обясни защо точно се отклоняваш по този начин от правилата и как стигаш до този финален резултат. И е, това ме бъгва с яя. Тоест, гения много често, според мен, самия човек, когато наричаме гения и твореца, не може да ни обясни защо е направил нещата така, както ги е направил. Защото самия той не го разбира. Добре, но това, това Спекулация. В... Разбирам, но преноса на това в ai а ще бъде, когато генерираш нещо, колко случайност си позволяваш, колко девиация си позволяваш. Но! Аз продължавам да, да ми е трудно как е нещо е гений, без да има някой, който да го оцени, че е гений. Тоест, ако никой не е казал, това тази песен е гениална, тя, гениална ли е просто, защото съществува? Това... Добре, а кога трябва да бъде оценен гения? Защото той може да бъде оценен, например, 600 години напред в бъдещето гения на някой, който по неговото време Но пак изобщо има, не е някой, съществувал. Някой го оценява. Mm -hmm. Тоест, секс пистол са секс пистол, защото почват да ги вършат глупости и хората в клуба. Така, е, ако, се ако един гений в гората а, си прави нещо там негово и никога никой не го види това, обаче той спира ли да бъде гений? Защото ако в момента, в който някой хипотетично го възприеме това нещо, да. би го оценил като гениално, то става гениално. Тоест, .е. не е нужно някое. То да го... става гениално, когато бъде оценено. Да, ама то става публично гениално, когато бъде оценено. <сък> Иначе то може пак да е гениално и без да бъде възприето. Тоест представи си, че аз създам една картина, която yeah. всеки, който види или повечето хора, които видят, биха оценили като съвършеното изкуство, но никой Добре. никога не е виждал. Тя пак си е гениална. Важното е това, което каза. Ако я видиш, ще я оцени. Но, но винаги, колкото пъти да го преформулираш, винаги имаш човек, който оценява нещото като гениално. Е, трябва не е гениално поне, във вакуум. Трябва поне да го види. Да. да трябва точно поне е. да го види. И това е вече. Това е сложно, сложността тук. Това е оценъчната функция в този момент не е в AI, а е в консуматора. Mm -hmm. Тоест, ти виждайки картината, я оценяваш като гениална. И ние я наричаме гениална, когато критична маса от хората я оценят като гениална. Тоест, критерия за гениалност е статистическо натрупване у хората. Дали AI може да направи произведение, което да. да, да предизвика бълзвенено. това статистическо mm -hmm, натрупване? Mm -hmm. Да, 100%. 100%, 100%. може. Е, го чакаме съвсем скоро да се появи. <laughs> то няма да. То, то, то няма, повечето, повечето артисти ще ти кажат, че, mm -hmm. че, че, че всичко, което правят е имитация, и е крадено от предните. Т.е. те си го признават и като хора, не виждам, що като AI е, да не си го признаваме. <сък> <сък> Добре де, ама все пак е, как да кажа, а ако приемем, че все пак си взимат, си черпят нещо от миналото, нали, от някъде, те го комбинират поне по начин, който е... нещо мал. от себе си. Слагат да. нещо от себе си, точно така. Да. Но, но, но продукта, значи ако вземеш една нова рок песен, mm -hmm. нали, и я, и я оцениш колкото е възможно обективно, тя ще е 99% нещо старо и 1% нещо типично от този изпълнител. Особено, ако махнем гласа, нали, гласовете са по принцип леко е типични, да. нали? но пък приемем, че има е инструментално парче, е такова класическо парче. Тоест AI е, може да замени гения ни със случайност. Да каже, тук този... Аз не бих казал, че е да го замени. Добре. Аз бих казал, че гения е Про... случайност и в двата случая. Това е, между другото, това е тотално е да, разговор, <laughs> нали, тема, тема, на друга дискусия. Мога си направи, <laughs> мога си, мога си направи <laughs> си, разговор за гения някой път. А, критици. Казваш критична маса и аз се сетих, че в света на изкуството без критиците е малко трудно да се върви. Някои да. ги обичат, някои ги мразят. Те самите сигурно а, са, се чувстват по същия начин към себе си от време на време, но. Да. Трябва ли по-специално подготвен, да речем технически подготвен човек, за да бъде адекватен критик на AI изкуството? Тоест. На сеши се как често, когато оценяваме как е направено mm -hmm. някое произведение на изкуството, критика ще ни каже, че това е гениално, защото е вложена, не знам си каква техника. Той ще оцени mm -hmm. пътя, по който е стигнато до резултата, а не само крайния резултат. Трябва ли ни ако. Изкуственият интелект почне да създава такова изкуство и специално подготвен критик на изкуството на изкуствения интелект. Това е mouthful. Малфол. Най-вероятно са напълно взаимозаменяеми, т.е. човешки критик може да критикува AI изкуство и AI критик е най-лесно да критикува човешки изкуство. А това изкуство. ще бъде страхотно. AI критици просто. То най-вероятно това, аз не знам въобще защо хора го правят още. Това най-вероятно подлежи идеално. <laughs> това е същия проблем като Spotify да ти препоръча песен или Amazon да ти препоръча продукт. По принцип, до... ако ако сега, ако сега, примерно, се решим, че искаме да направим AI, който ще изгледа един филм и ще познае с точност до една десета каква ще му е АМДБ оценката, когато излезе, ще го оцелиме не до една, ами до... Значи, трябва, е, да. мисля, че трябва да ти линк на един епизод на рацио подкаста <сък> тук време е за реклама, нали на рацио подкаста, но с, с а, Ставро и Слюбос и говорихме <сък> за, точно за критиците и ролята на критиците в изкуството и така нататък и доста е разчепкаме тази Той критика има така малко по-водеща малко по важна роля. Защото точно така AI критик, и AI -критик да. означава, и AI да определя добрата посока на развитие на изкуството, защото този, който ти казва кое е добро изкуство в момента, по някакъв начин определя и курса на това как ще О, се развива Аз изкуството. Аз не бих казал, че критиците определят курса на изкуството, но вече сте го водили този разговор. Но не, това, което ви направил AI критика по-добър е, че той ще, както е и разликата между нали, арт критика и, те да се каже, не арт критик mm. човека, е, че той има малко повече скали, нали. не е така, просто AMD от 1 до 5, а ми има а, скала за техническо изпълнение скала за актьорско майсто, скала за осветление, за смисъл, може, може, да декомпозираш произведението по много параметри и дадеш много оценки. А, а ще има ли скала за човещината, която е вложена вътре да, в това нещо? Проблем. Би могло да, проблем. да има. Проблем. Да, стига да имаш. Отново трябва да имаш... Да се върнем, че ценещата функция mm. на тези неща е човешка. Mm. Нали? Уценешната функция за шаха е математическа. Ценещата функция за колко романтичен е този филм или колко е екшън е човешка. Човешка. Да. Да, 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 да. Но може да бъде обучена с примери, В крайна края, защото в момента точно по филмовото изкуство той е в такива релси, че... Нали... Това е тъжна тема, <съща> която... Сюжетите за <съща> толкова че... Да, uh, някакси може би в един момент набивайки си идеята, че uh, няма да измислим някакъв твърде оригинален сюжет, много творците се отказаха изобщо и да мислят в такава посока и просто no. влязоха в клишето. Ами да, смисъл, доказани неща, които продават, особено, особено за всичкото комерциално филмово изкуство, а, музика, игри, нали, mm -hmm. там си има доста стандартни техники. А мислиш, че в това отношение изкуствен интелект би могъл да бъде по-добър и да излиза по-лесно от такива релси и да речем с помощта на един генератор на случайности вътре в сюжетите си, всъщност да създава по-предизвикателно, ако не е друго филмово изкуство, да речем? По принцип, да. Значи, с а, AI може да бъде много по-смел, ако въобще думата. Да, Смел работи да. за AI с случайността. Въпросът е, че тогава нали, при... количеството боку, което ще произведеш, е огромно. Тоест, ако ти, ако ти в едно, да кажем, че ти синтезираш песен, нали, ако се държиш до, до познатите ритми, темпове mm. и така нататък, ти ще произведеш много слушаеми, приятни песни, но те много ще приличат на стара. Ако отвориш много случайността, много че ще получаваш не шумове. Докато тук-таме, тук-таме ще оцелиш нещо нали, оригинално, нещо звучащо наистина различно. И пък отново ще, ще се върнем винаги до аргумента за оценъчната функция. Че в крайна края музика не е на да бъде приятна на човешко същество. Тоест, човешкото същество е оценъчната функция. Mm -hmm. Ние то AI трябва да го вържим с... Когато говорим за изкуство, за човек, който да работи. Трябва да има фидбек от хората обратно, за да може да прецени в крайна сметка, кое ще работи и кое от... няма да работи. Хората само данните. Сега, те дали са дали са, дали са продукта или. Нали... Да, да, <laughs> е, друга да. другата тема, защото да, примерно да. за да кажем, за YouTube и за Spotify, mm. хората, които слушат, те са до някъде, те са, те са тези, които с този си труд те хранят алгоритмите съзнание, какво се харесва и, нали, и колко се харесва. А, говоряки за кино, дали според теб ai може да замени в някакъв момент, т.е. AI-актьори да заменят реалните актьори? 100%, 100%. Ако, например, се нахранят, вързва е, е се към един актьор, учи да. от него и в един момент започва просто да го репликира. Да, т.е. Все пак, не, не само това, не, не помисли си за тези фейк uh, неща, къде ти може да да, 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 генерираш видео mm -hmm. на Бил Клинтон, който казва нещо, което той никога не е казал. Да. Тоест, .е. ти може да прехвърлиш. Тоест, .е. както си говорихме за картините, че ти взимаш стила на Ван Гог и снимката на НДК, ти по същия начин можеш да вземеш а, а, това, което аз казвам, с тоналността и изображението на Бил Клинтон и да ги комбинираш в едно кохерентно видео. Няма никакъв проблем. Тоест, .е. ако една и не я изгледа на един актьор всичките мимики, всичките mm -hmm. филми, нали, няма никакъв проблем да го подражава нито като глас, нито като. Uh, не. А, не, това... а как мисля, дали ще бъде готино кино или ще получим някакъв То нямаше ли наскоро от... такъв казус с... А... Кари Фишер в Стар Wars, което всъщност AI ами да е AI я до ами игра. образа го реконструират. Да, не знам, не съм сигурен за репликите, но от време на време ползват AI, за да, за да реконструират. Значи от, от техническата страна това е напълно възможно. Mm -hmm. А, нали, мен не са ми по-чужди и другата страна с дали е това същия актьор ли е. Трябва ли да се плащат роялтис на дъщерята на Кари това, Фишер, това вече когато стане... AI я играе? Да, да това, това, не е само в тази сфера има, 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 има доста дискусия. Аз чуя дали би могло да се стигне до как да кажа, някакво унифициране, създаване на една база от определени AI актьори и за винаги цялото кино напред да бъде предопределено от тях. Тоест, имаш е, си. Добре, не ще искаш Ще има фатик, нали? Хората Шима. ще, се уморят от това. Да нещо. гледаш Харисън Форд във всеки филм. Ще... <laughs> Кажи го това на Харисън Форд, нали? Той, той, ще бъде много още да го Надявам чуете. Той дори в тия които снима. Този... Харисън Форд е редовен абонат на поредица. и винаги пише коментари отдолу под видео. <laughs> а, ами добре, сеши за още нещо, което а, сме, може би съм пропуснал да те питам, а пък, а пък е интересно, защото вървим полека към края на нашото време. Еко се сета нещо, което ти си пропуснал да ме питаш, ясновидските ми способности ще са много... Нещо, което си има. искал да те питам, а... но аз не съм те питал. Ами, ами не, като че ли, като че ли не ни па я, в интерес на истината, поне за мен новата информация е доста и имам нужда от време да обработя всичко, което си говорихме, преди да запишем епизода за критиците и епизода за а, за какво още трябваше да не, нещо накрая, не се разбрахме, за гения. За гения, да. да значи, за, гения, за гения и за критиците. Въпреки, го дъвкали с и е, то, никоя тема не е отвъд повече дъвчене, нали така? Тази Добре. особено. Тази особенно благодаря ти. Страхотен разговор беше истинско удоволствие и аз благодаря и пак си говорим. Надявам се. Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. За да не пропускате нищо, което правим, последвайте ни в социалните мрежи, а ако искате да ни подкрепите, можете да направите това на patreoncom